господин комисар. Бих искал да ви представя на двама чуждестранни колеги. Командаторе Риганти О, комисарио. и немският му колега, доктор Мюлер. Позволих си да обещая на доктор Мюлер, че ще му дадете рецептата на вашето картофено суфле. Моля ви. Но това е професионална тайна. О, скъпи приятели, между нас няма Добре тайни. тогава, заради вас, господин комисар. И така, взимате 1 килограм картофел. За колко души? Зависи за 6 нормални перзонен или за една анормална перзона. И така, 1 килограм картофел. 1 Liter Milch, 3 Eier, 90 Gramm Butter, Salz und Muskatnuss. Muskatnuss. Je répète. Повтарям. Ich wiederhole. 1 Kilogramm Kartoffeln, 1 Liter Milch, 3 Eier, 90 Gramm Butter, Salz und Muskatnuss. Muskatnuss, Herr Müller! Сеньор Риганти, господин комисар. Разбрахте ли, господин Мюлер? Да. Довиждане. Ментото ви, господин Сетин. Да, благодаря. Излизате